въпроси. Някога човек минава през трудни моменти. Мога да съветвам Махарадж на какво можем да си направим в този момент. Sometimes people go across difficult moments. What can be our support at that time? Sometimes really fact is that difficult moment come because of me. Значи фактите сочат, че трудните моменти се случват заради нас. But it comes. Но наистина се случват. Why it comes? Because of me, because of my misunderstanding, because I forget my reality and I start believing something different. Проблемът е, че аз забравям всъщност моята истинска действителност и започвам да вярвам в нещо друго. I'm in the false ego. Или това се нарича фалшиво его, аз съм в него. Living in the false ego, we create some difficult. Живейки в фалшивото его, ние създаваме някои трудности. Now we have to come out from difficulty. А сега трябва да излезем от тези трудности. And if again I will create difficulty, then what will happen? А ако след това отново създадем трудности, какво ще стане? Come out is the way. I mean, but to tell you. But not again create the difficulty, that you come out from the difficulty and again come in the difficulty. Значи факт е, че ние след като сме в трудност, трябва да излезем, но номер е в това, след като излезем, да не създаваме нови трудности, от които пак да трябва да излезем. Разбирате ли? We come out very quick. By the grace I come out. How come out? I will say you. And then again I create another difficulty. Then again I am in. But again praying for come out. Again I create other difficulty. Наистина ми уста много бързо ни изважда от трудностите. Аз ще ви кажа как. Но въпросът е, че колчам излезем, обратно се гмурваме, създаващи нови трудности. И проблеми. So coming out from the difficulty is easiest process. Значи излизането от трудностите е най-простия процес. That don't repeat that same thing. Но не дейте да повтаряте същото това нещо. If you repeating, you are not coming out. Защото ако повтаряте, всъщност това не е излизане. Understand? If you want to come out from something, you don't repeat that. Ако искате да излезете от нещо, то не го повтаряйте. Don't think that. Не го мислете. Don't believe that in that circumstance. Не го вярвайте в тези обстоятелства. You will come out. Again you will leave, you will think, you will do that, you will come again in difficulty. Но ако пак правите същото след това, мислите по същия начин, действате по същия начин, ще изпаднете в същата трудност. Understand? Разбирате ли или не?